най-югоизточната част на България се крие един истински рай, където безкрайни плажове и древни гори се сливат с китни селища, пазещи духа на миналото и зова на съвременността. Чудесата на това приказно място, събрани заедно, удивяват, пленяват и зоват към споделени мечти. Царево е изящен черноморски бисер, който събира хубост, динамика и усещане за нещо незабравимо. Няма и как да е иначе. Тукашните плажове са сред най-добрите в световен мащаб. Лятно време, те са място за нестихващи емоции и незабравими спомени. Цветният полъх е навред, а морето с радост привлича своите нови приятели. Безкрайното крайбрежие на Странджа планина е прорязано от множество малки дерета. Уютните заливи и панорамните брегове на Царево са неустоими. Славата на тукашните екологични плажове, корал и силистар, липите и листи, зеленото очарование на Кастрич и магнетичното устие на река Велека са само част от любимите летни скривалища на поколения откриватели, за които морето и планината са нещо цяло. Дивата хубост на Странджа пази най-старите гори в Европа. Тяхното изключително значение, непокътнатата флора и фауна са гостоприемен дом за тайствените горски обитатели, но и за любителите на загадъчни приключения. Затулени параклиси, прастари дървета, тракийски светилища и забележителната архитектура на царевските села са ключ към едно от най-големите съкровища на България. Всяка година, край празника на светите Константин и Елена, в село Българина става празник. Прочутите нестинарски игри привличат внимание от близо и далеч. В старинната църква се извършва специален църковен ритуал. Със шествие, хората се отправят към местността Влахов дол, където се провежда пищен събор на съседните странджански села. Когато падне нощта, започва същинския нестинарски обред. В ритъма на музиката, изпълнителите изпадат в транс и заиграват в огъня, понесли иконата на свети Константин и Елена в ръце. Танците върху огън са неизменна част от вековната култура на Царево и неговите жители. Тайните на тукашната жизненост изглежда се крие в спойката между хора и природа. Това може да бъде доловено в фолклора и традициите, които местните хора пазят с огромна любов и отговорност. Тя може да бъде видяна и в историческите артефакти, които се съхраняват грижливо в музейните сбирки и с общината. Нейната изящност се вижда из разкошната украса на тукашните старинни храмове, в които се преплитат сюжети от общото балканско минало на народите, оформили облика на Царево през вековете. Царево умее да посреща своите гости. Независимо дали е жарко лято или приближава Коледа, в Царево винаги е пъстро, весело и забавно. Тук културата е уважавана, празниците са вдъхновяващи, а настроението като за пиршество на сетивата. Именно Царево е сърцето на българската ривиера. Това се доказва от отличните условия за туризъм и неизчерпаемия ресурс от блага, с които са дарени тези брегове. Очарованието на града може да се открие по главните улици и пешеходните алеи, край кейовете с накацали лодки и с скришните заливи по крайбрежието на Странджа и навред из тази китна земя. Царево е повече от усещане. Елате и го усетете. С сърф край фара на Ахтопол, край цъфналите зеленики на Кондолово, в прохладната прегръдка на резервата Силкосия, по безкрайните плажове на Царево,
с коктейл в ръка или на лодка по велека, в ритъма на сезоните и усещането за преживяна радост. Днес Царево изживява своя пореден възход и очаква своите нови приятели. Те ще бъдат посрещнати топло и подобаващо, защото тук хората са гостоприемни и добри, спокойни и ведри, както природата с нейната разлистена хубост, както шума на морето по изгрев, както въжделенията, които избухват в синьо всеки път, когато се докосвате до онези жадувани, тихи мечтания.